един от героите на Спартак, един от лидерите на отборът от Варна и вкарал изключително важно второ попадение. Първо, поздравление за победата, за начина по който се представи ти лично. Росен Киров каза напълно заслужена победа за Спартак. Присъединяваш ли се към неговото мнение? Да, абсолютно. Съгласен съм с старши треньора. Мисля, че първо да поздравя отбора на Септември, но като цяло мисля, че така ги надиграхме в по-голямата част от мача. Имаше второто по време така лек натиск от тяхна страна, но ние създавахме много положения, разигравахме много добре топката и мисля всичко, което ни казаха, че се получи един много добър мач за нашия отбор. Сам казвам много положения. Проблем ли е това, че не успяхте да реализирате голяма част от положенията, които създадохте, едва два гола днес? Ами да, щом не сме вкарали повече голове, а създавахме наистина доста положения и аз изтървах няколко положения. Но в крайна сметка най-важното е, че днес така победихме и играхме по-добре. И тук нататък може би пък най-важното пред вас е да останете здраво стъпени на земята, тъй като ви предстоят много сериозни двубои в следващите кръгове. Да. Абсолютно така е. В Б група се играе много трудно. Не е като в А, много повече единоборства, лоши терени, които изравняват силите. Но ние гледаме само нашия отбор. Така предстои много тежко домакинство срещу Добруджа. Надявам се и там да победим, да покажем добра игра и да изпълним целта си, а тя е именно да влезем в ФБет лига. След тази победа по-спокойно ще си играли пък точно обратно с по-голямо напрежение, тъй като вече сте лидери в класирането. Как виждаш ти нещата? Ами, мисля, че като цяло трябва да сме спокойни, да играем със самочувствие. Няма за какво някакво напрежение изкуствено да се създава. Ние сме добър отбор, има много добри футболисти. Искам да поздравя абсолютно целия отбор, защото днес наистина се представихме на ниво. И само едно браво на всички момчета. И за финал ще успели Спартак да се върне в елита на българския футбол? Надявам се да абсолютно да влезем. Да, така. Мисля, че ще влезем в А група и трябва да го направим. Това е нашата цел и не само да влезем, а абсолютно всички искаме да станем първи в Б група. Благодаря. Пожелавам ви го. Благодаря и аз.